Актуалната конюнктура променя ли намерението ви, желанието ви по-скоро да номинирате господин Найден Зеленогорски? Преди известно време бяхте го заявили. Добре, дължа ви малко повече информация на тази тема. Първо, аз много харесвам качествата на Найден Зеленогорски и мисля, че съм го правила ясно много пъти. Сега ще го направя ясно отново. Найден Зеленогорски успява да не само да изгражда консенсус, но и да го поддържа. Той е диалогичен, той е човек, който всъщност, може би не знаете, но неговия политически път започва през 90-те години, когато той е студент и когато той истински се сражава, за да може тези демократични промени, които сега ни се струват толкова така нормални, да се случат в нашето общество. Той има издържливостта, има историята зад себе си и има всички черти на характера, които го правят изключително добър за българския обществен живот. Но, когато аз говорих за тези качества в Плевен, седейки един до друг с него и с кмета на Плевен, какъв трябва да бъде според Движение България на гражданите бъдещия президент, тогава един от вашите колеги от журналистите каза: ама вие май говорите за Найден Зеленогорски. И аз казах, че чудесно, че разпознават него в тези качества, но официална кандидатура през главата на колегите от Реформаторския блок, разбира се, не сме правили. Но да, това е посоката. Такъв тип хора са много нужни на българската политика. Аз искам отново да ви обърна внимание какво се случва около нас и какво става в Европа. Кои са тези, които най-много се търсят в момента като европейски политици, пък и световни? Тези, които могат да изградят консенсус. Тези, които могат да съберат хората и да ги обединят около едно решение. Може би това не е решение, което дава отговор на всички въпроси веднага, но това е много важна, много основна, базисна стъпка, която ще ни даде възможност да направим следващата. Гарантирам ви, че в следващите години думата баланс и консенсус в България ще престане да има този привкус на нещо недостатъчно решително, защото просто времето е такова, че ако ние не се обединим и ако не успеем да издържим в намереното решение, да го намерим и да издържим това решение, да го приложим, няма да е добре за страната.